Здравейте! Вы слушаете аудиоподкаст «Наненковы. Мрежево предпринимательство». Наверное, много хора задават вопросы, какво още могут направить за свой мрежев бизнес. Нека опитаме да отговорим на този важен за мрежевика вопрос. Поставите не един лайк и започваме. Препоръчвам ви да направите анализ на своята дейност и да внедрите нови начини или подобрите това, което вече използвате. Първо, необходимо да разпишете всичко, което правите. Поетапно да проверите, имате ли готовы скриптови заобаждания, канени на срещу, разговор с потенциальный клиент или партнер, как отговарите на возражения. Как водите работата, структурата и така нататък. И второ, составите список от очевидные и понятные вопросы, които може би са такиви за вас самите, но за тях не знает и даже не се досещат ваши новые консультанты. Например, ако към вас се обърнал клиент за покупка на някаква конкретна стока и вие веднага му предлагате да погледне каталога, новите неща, които имате, някакви акции, специални предложения, то като резултат, вместо това човекът да си тръгне от вас с покупка на една единица стока, то той може да купи още няколко вида продукция от вашия асортимент. Или, например, общувайте с своята първа линия по същия начин, както и с втората, третата и така нататък. Затова можете да използвате Skype чат, месенджери, да имате определен график на ежеседмични обаждания, а също така и лични срещи или пък онлайн разговори. В своя бизнес всеки може да си направи скриптове, сценарии за разговори с клиенти или да си създаде шаблони на срещите, реда на тяхното провеждане, списъка на основните възможни въпроси, отговори на възражения, покани на презентации и така нататък. Скриптовете са много важни във вашата работа. Те ви освобождават от рутината и ви помагат да организирате процеса много по-бързо, а също са лесен начин за предаване нататък в дълбочина на структурата. За работа в интернет е необходимо да си съставите отделни скриптове за общуване в социалните мрежи. В Skype, след провеждане на уебинар, също отговорите на възраженията, чек-листове за говорителите. Всичко това, което на вас ви се струва очевидно, но за новия ви партньор може да бъде неизвестно и непонятно и даже въобще да не се досеща, че е възможно да има подобно нещо. Обърнете внимание на социалните мрежи. Намерете ваша фотография или, ако нямате, направете такава, на която да изглеждате скъпо и професионално. Напишете подробно за себе си и за това, с което се занимавате. Редовно пишете новини, свързани с вас самите и вашия бизнес и публикувайте снимки. Махнете от своите страници излишните репости на чужди картинки и чужди мисли. Провеждайте обучение за своята структура, а също така и онлайн презентации. Общувайте с кандидатите по съвременен начин. Било това в Skype или Viber или в WhatsApp или в Facebook Messenger. Имайте предвид, че хората не са длъжни да се съобразяват с това какъв месенджер ползвате вие. Напротив, вие сте тези, които е необходимо да се съобразите с това, кое е най-удобно за вашите потенциални кандидати. Не се ограничавайте с преписка в електронната поща и в социалните мрежи. Провеждайте неголями консултации по 10-15 минути и слушайте човека, изяснете неговите потребности. И за да построите по-добри лични отношения, желателно е да намирате време за общуване с вашите абонати на живо, с всеки един от тях.
направете си персонален, личен блог с любим и удобен за вас начин. Било това сайт, било съобщество в социална мрежа, било канал в Телеграм, макар че, за съжаление, Телеграм не се използва много в България. Но запълнете този блог със своите статии и бележки на тема своя бизнес. Обязателно напишете своята история. За какво можете да пишете в блога? Една трета давате полезно съдържание. Такова, което ще бъде интересно на вашите читатели. Една трета пишете за себе си, една трета са рекламни постове. Това е най-често използваната схема. Възможно е с времето да имате няколко ресурса за различни цели. Един за рекрутинг, друг за продажби, трети ваш личен и така нататък. Но в никакъв случай не използвайте една площадка за всички видове дейност. По този начин, показвайки на хората как и колко заработвате, извършвайки своя бизнес. Направете си собствен видеоканал. Като начало можете да започнете да снимате неголеми видеа с продължителност 3-5 минути. Давайте линкове на видеото на своя сайт и социалните мрежи, за да знаят за него вашите потенциални абонати и клиенти. Снимайте не толкова обучаващи клипчета, но и някакви кратки видеа от живота ви, от вашите пътешествия. Освен това, можете да напишете своя серия от рекрутингови писма, да имате абонамент и да разпращате информация по имейл. Наберете своя собствена база от абонати. Какво още може да направите? Да напишете своя електронна книга. Изберете тема, която ще бъде интересна на вашите бъдещи кандидати. Книгата може да бъде съвсем неголяма, 10-20 страници. И раздавайте тази книга в замяна на абониране за вашите ресурси и вашите полезни материали. Електронната книга е най-популярният бонус за абонамент. Ето защо се постарайте да отделите внимание именно на подобен безплатен продукт. Рекламирайте и в интернет. Използвайте контекстната реклама в търсенето в Google, а също така реклама в социалните мрежи. Има много обучаващи ресурси как да се ползва контекстната реклама, как да се ползва рекламата във Facebook, как да се прави реклама в Instagram. Така че обучението в съвременния свят е изключително необходимо, особено когато за първи път ви се налага да правите нещо за разширяване на вашия бизнес. И за да не ви отидат парите на вятъра, най-напред първо прочетете и научете как се прави това. Успешен ден на всички! Слушайте ни всеки четвъртък!